И за всички вас, какво сме подготвили? Това е във ваша чест. Това е във ваша чест. Вие сте перфектни зъболекари, зъботехници, стоматолози, всичко. Менеджери. Не. Обаче, какво мисли пациента е важно. И в случая, кой от вас ще е пациента, кой ще е? Аз съм пациент. Супер. Чакай само секунда. Сега уточняваме следното нещо. Уточняваме следното нещо. Казуса, задачата тежката е към теб. Ти си домакина. Всички останали гледат, помагат, дават съвети. Значи, разрешено е да давате съвети. Обаче не силно, по във втората половина. Оставаме го той да си реализира, защото той е събрал сила да излезе и ти благодаря, защото е много лесно някой да седи отстрани и каже, той пък какво приказва, той пък какво прави. То е много лесно. Обаче, когато излезе сега той да говори, не е толкова лесно. Така че сега вие сте пациента, вие сте домакина, собственика на клиниката. От посрещането, прегледа, изпращането и след това ще ви помолим първо вие да направите вашите изводи за своето представяне, за представянето на отсрещния. След това вие да направите вашите изводи, мнения. Удобно ли ви е така? Не. Така? Така, добре. Какво чувствате сега? Кажете ми какво усещате? Масаж. Масаж? Добре. Сега ви кажете какво усещате? Как какво усещате? По-силен масаж или някаква болка или някаква чувствителност? Какво усещате сега? Вижте сега. Ето като заставате. Навъзнете ги те. Добре. Добре. Искам да ви кажа, че като застана ето така и така като направя, ето тук само. Добре. Ама това много големо. Да, я покажете как го правите. Ами, ето така като направя. Примерно искам да дъвча дъвка на една страна. Обаче не мога. Тук ме боли, наистина ме боли. Ето така. Чудесно. Още веднъж може да ме го покажете? Не мога, много ме боли. Добре, направете го на другата страна, ако време това беше. Наляво. Там боли ли? Да, не мога. Пак ви боли? Да. Да, разбирам. Нали нямам тумор? Не, тумор нямате. Но знаете ли, вие сте един много интересен случай. Защо? Защото сте една от малкото хора, които когато усетят, че имат някакъв макар и незначителен проблем, търсят лекарска помощ. Замисъла на тази, ако искате сценка, ако искате тази вътрешна наша тренировка се постигна, по проста причина, че и двамата участници бяха прекрасни актьори. Казвам ви, по-добре споделно. Казвам ви, и двамата се справиха поне 20% над моето очакване. Аз не знаех кой ще играе. Така, т.е. усилието на хората, които качиха до третия етаж стола си заслужаваше. Това е фирма Анвита. Заповядайте да ви благодариме лично, защото благодарение на вас имахме възможността да потопиме всички. Благодарение на вашата помощ ние потопихме всички колеги да се погледнат отстрани, защото благодарим. Едно е да ви обяснявам, представете си това или онова, друго е директно на стола. Айде да видим сега как ще стане. Ясен стол. Да. Така че целта, която имахме, си я постигнахме благодарение на вас, благодарение на екипа. Има големи плюсове. Посрещна, настани, употреби всички възможности. Клиента беше повече от труден. Аз, ако имам такъв клиент, мисля, че ще се справя по-зле от тях. Именно за това са тия сценки, за да кажем, има изход 1, изход 2, изход 3, изход 4. И всеки от вас си прави свой извод. И точно този скетч, точно тази сценка ще остане поне 5 години в съзнанието на всички. До сега прави ли сте нещо? Щом давате сертификат, сигурно сте доволни. Благодаря. Благодаря ви.
Желая ви здраве, успехи. Вие си имате бизнес, развивайте го. Развивайте го. И се радвам, пак ви казвам, за първ път ви виждам в този формат. Радвам ви се от сърце, че сте заедно. Поддържайте си екипа, събирайте се, бъдете сплотени и се развивайте. Това ще ви е бъдещето, хора. Това е от мен. Благодаря ви.